Ja vyzberiem nejaké pesen. Ja Korean. Korean. Artist. Jabaj. Prvý mi deň v Tokiu. Čo sa tie 9 bez 10. Aš sa zbudil o 7 tá sutrin, som ešte nespiach, na polete nespiach. Vôbšte nie som spal, nemám zničenie. I rešila napravať na obu pokoj z moja kvartála. A do nameria blízky supermarket. Kúpil si topov čaj od jeden automat. Prvá pokupka od automat. Този автомат топли напитките, така че искам нещо топло. Това е тук зелен чай, топъл. Сега да пробваме какво ще случи. Монета 500 йени. Първо, не мога да ни покажа Бургария на му йогурто. Български българско кисело мляко. Този случай Айран, за който всичкото ми даде една сламка. Беше много мило. Между другото с нощи имах невероятни премеждия из тукийския публичен транспорт. Първо си качих на грешния монорел. This is a local train down for Hamamatsucho. Local train. Slow, isn't it? No. Тоест този, който е побавен, слязвам така. После изчаках другия и така сина до спирка Хамамацучо. От Хамамацучо трябваше да се кача на влака на Яманоти линия, който стига до Шинджуку. Като се качих на влака, на следващата спирка установих, че се движа в грешната посока. Так вече веднъж да се объркам влака, хванах Яманоти линия в обратната посока. Следах на Шинбаши и сега се чакам влака на обратно. 11.03. Линията е кръгла, но не исках да обикалям цялата линия за сина до Шинджуку. И около 20 минути пътувах до Шинджуку. И като стигнах на Шинджуку, гарата беше нещо невероятно, на няколко етажа, имаше ремонти, не беше написано никъде коя линия трябва да взема за следващото. Най-после извадих картата си и така открих на коя линия трябва да взема. Той и Оедо. За да стигна до Хигаши Шинджуку, което е спирката и тук. Зад мен. И когато се прехвърляш на метро, трябваше да питам там едни полицаи, и се опитаха да ми обяснят. Аз с моя со-со японски не можах да им обясня много добре. И в крайна сметка стигнах до метрото, за да стигна тук до Хигаши Шинджуку. И видях, че имам машина за Suica карта. Така може да пътуваш без да се налага да купуваш билет всеки път. Направо ти взема от картата. Ето така изглежда. И като си взех Suica карта, вече се качих на... Питах още един там с бели ръкавички, един чичко. Дали мога да използвам тази Suica карта? Каза, че мога. О, Айран е подсладен! Добре. И се качих на метрото, стигнах тук до Хигаши Шинджуку и по
останах така малко. Часове, че беше станал 12 вечерта. И така до днешната ми разходка, до близкия ми convenience store. 24 часа по газа. От който, както казах, да, купих си един айрян в България, който е подсладен, за съжаление. Купих си едни яки соба. Защо? Защото преди една седмица гледах на най-известния ютубър в Япония. Не му помня името. Пробваше едни такива яки соба и реших да взема едни, ако върня. Отделно едни бомбонки с витамин С, защото ми хареса, че имат витамин С вътре. Макар че аз не обичам много бомбонки. Другото нещо, едни такива пурички. Не си взех поки, просто си взех такива малко по-различни с шоколад. Тоест солеци, пълнени с шоколад. И сега взех си един такъв гюню пудин. Пурин. Гюню пурин. Защото преди няколко месеца гледах един сериал по Netflix, чието име също ми обягва в момента. В крайна сметка не съм спала. И там прекрасното момиче много харесваше такъв. Реших да взема един патрон. И най-накрая за закуска си взех... А, грешка. Тези бомбонки, ментови, имаше реклама на метрото с нощи. Минтия. И реших да си взема едни. И последно за закуска си взех две онигирита, които са триъгълни оризови, така убити в нори, водорасо. Само че не се сещам с какво са. Окака. Окака, окака. Изведнъж като дойдох в Япония и всичките ми думи просто изчезнаха. Ще не се сещам изведнъж. Може би, защото се притеснявам. Дори само водораслото е толкова приятно. Абе, кафе е... такова, fish flakes. Bonito fish flakes. Само че е кафе. Рибни такива паркета. Но, това. Sutoken desmir, Квартал. Какъв ми е късмета?
Всички за един час. Стая 205. 205. И пиано. Хай. Его на меню. Yes. Решила съм да се кача горе на Tokyo Metropolitan Government Building. Ето има обсерватория, пиши.